Искам още да ви кажа нещо. Сега се досети за белия цвят. Защо белия гълъб е символ на мира? Символ на разбирателството, на съгласието, на добрите отношения. Защото знаете, че когато са кръщавали Христос в водите на река Йордан, тогава Йоан Кръстител го кръщава, а Светия Дух слиза над главата му като бял гълъб. Нещо ще кажа и за... Тук само правя съпоставки. Това е пример и със словото, което ви го давам. Което е изключително нещо, да се замислите. Само думата бял. Ако сложим накрая едно Х и продължиме бял, от тук става хляб, бял. Бял, хляб. Отзад напред и отпред назад, ако го четеш, става. И понеже шопите изпускат Хъто, като вика бел, леп, леп, бел и така иначе, е обърнато. Значи белотата, която е една чистота, нещо, което е прекрасно и нещо, което е на насъщния. Бял хляб, бял гълъб. А гълъба защо е символ? Понеже обикновено словото се изписва в извън земните азбуки, това писменост тук е на ледове. Там кръгово. И се чете и така, и иначе. В кръг. И като започне да изписваш, примерно думата гълъб. Г, след това има Е, след това има Л, след това има още едно Е. И след това има Б. Започва с Господ и завършва с Бог. Има две да станеш като тях, а отгоре е любовта. Самата дума на гълъб, това е любовта на духа, затова той се на небето. Затова той се явява като бял гълъб. Виждате ли, дори в словото, ако го разнищиш, а така трябва човек да се научи да мисли. Именно това е божественото обновление. За да бъда по-точен, така, ето, съвсем малко ще прочита само няколко реда. Това е звездна роса. Обаче, човек ако се направи труд, след като го прочете и да го премисли, още на първата страничка. Това са тук са 20 реда. Но без тях не може. Това е основата на нещата. Ето какво съм написал. Любовта е по-важна от живота, защото тя дава живот на всичко и всички. А целта на живота е... Внимавайте каква е целта на живота. Да изявим вселенския разум. Вселенския разум се състои от всемирното съзнание, божественото съзнание, Христовото съзнание, всичко това наречено Бог, чрез себе си и своята индивидуалност, като се научим на безусловната божествена любов. Това е задачата на всички разумни същества във Вселената. Продължавам да чета натам. Ние всичките разумни същества във Вселената сме частици, клетчици от тая реалност на съществуването и източник на живота. Но имаме, това е цялото, но имаме и индивидуално съзнание и индивидуален еволюционен път. Всеки един е уникат. Не индивид, уникат. И когато постигнем съвършенство и чистота в живота си, се завръщаме при източника, който е абсолютна, интелигентна, безусловна, безкорисна и всеотдайна любов. Това завръщане става чрез извисяването на съзнанието и великия стремеж към съвършенство, които ни водят през всичките животи, чрез трудности, усилия, изпитания, нескоди, неволи, страдания, за да добием опит и за да опознаем напълно добро и зло. Докато не се определим сами и не преминем твърдо и непоколебимо на страната на доброто и любовта. Това е тайната на тайните. Това е най-великата тайна на Вселената за смисъла на съществуването. Когато попитали учителя Бен Садоно, защо Бог сътвори човека, и той каза, за да има кого да обича. Сега Вселената е пълна с човешки същества, с разумни,
Но тези същества трябва да се научат урока, да са над страната на доброто при всички случаи и на любовта. Иначе не става. И когато наистина се научиш да обичаш поне враговете си, да не говоря за предателите си, ако и те ги обикнеш, и това ще на земята не ставаш праведен и светия, ставаш архангел. Това го казвам аз и се разписвам с лявата и с дясната ръка. Иска, като ще разпиш. Това е.